Но сега обръщам поглед и към работодателите. Цветан Симеонов от Българската търговска промишлена палата, председател на тази работодателска организация, и Добрин Иванов от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Благодаря за поканата. Радвам се да ви видя. Поканата не е последна и ще бъде още по-интересно, след като бюджетът вече влезе в пленарната зала между първо и второ четене, когато се правят и предложения от парламентарните групи. Дайте да минем конкретно и накратко по основните аргументи. Защо категорично работодателите няма да подкрепите бюджета за до година, така представен от финансовото министерство? Това е прибързана констатация. Да, защото още не сме, Българска търговско-промишлена палата не счита, че трябва да виждаме и да даваме приоритет на негативните елементи в бюджета. България има една голяма цел, която изглежда постижима. Тя е една от трите приоритета на Асоциацията на българските работодатели. И това е влизането в еврозоната. При условие, че сега имаме шанса през тази година да го направим, всички участници в този процес е добре да направят известни компромиси, но да постигнем голямата цел. Това е важно и ако трябва да сложим на везните да влезем в без бюджет в следващата година и да влезем в бюджет, който има доста дефекти, ясно е, че първият вариант е по-добре. Още повече, че имаме бележките на практика на работодателските организации съвпадат. Нямаме. Кога ще имате окончателното становище? Подкрепяте или не този бюджет? Защото вероятно, казвате, че не е коректно да се вероятно днес ще го подкрепиме, защото имаме категоричното изявление на финансовия министър, мисля, че вчера беше, за това, че той ще се оттегли, ако България не влезе в еврозоната на 1 януари 2024 година. Това е една допълнителна гаранция. Пак казвам, по-добре да влезем с бюджет с дефекти, отколкото да се събудим на 1 януари без бюджет. Добре. Господин Иванов, учуден ли сте от този обрат на събитията или напротив, вие сте част от позицията, която изразява и господин Симеонов? Всяка организация има своя собствена позиция. Затова ви питам по този начин. Има ли различия при вас като има, позиция? Да. Има съществени различия. Нашата позиция е ясна и категорична. Ние няма да подкрепим предложения. Тоест при вас можем да обобщаваме. Извинявайте, че ви прекъсвам. Да. Добре? При нас може да обобщавате. Ние няма да подкрепим категорично предложения проект за държавен бюджет. Обяснете сега именно защо. Именно поради това, което и господин Симеонов каза, че този бюджет няма да постигне нашата заветна цел влизане в еврозоната. Защо? Защото този бюджет е неизпълним. Той залага 3% в бюджетен дефицит, но този бюджетен дефицит ще бъде в края на годината много по-висок, или ако не е по-висок, той ще бъде задържан в рамките на мастерските критерии с цената на нереализирани голяма част капиталови разходи, т.е. липса на инвестиции. Този бюджет няма това, извинявайте, само през този бюджет означава ли това, че вие виждате предизвестения край на пътя към еврозоната, конкретно за годината 25-та, 1 януари? Тоест, че няма да стигнем до еврозоната с този бюджет? Не. Смятам, че бюджетът... Вижте, конвергентният доклад за влизане в еврозоната ще бъде изготвен към средата на 2024 година. Ние ще го поискаме през февруари 2024 година. Тогава все още няма да бъдат реализирани всички приходи и всички разходи и няма да е ясно какъв е крайният бюджетен дефицит. Решението за влизането на България в еврозоната ще бъде взето през юни или юли 2024 година. Тоест, дори да имаме крайен успех и положително становище на еврозоната и страните в еврозоната за приемането на България в еврозоната, към края на годината България ще изпита съществени затруднения за реализиране на приходната част на бюджета. Съответно, това ще рефлектира или върху по-голям бюджетен дефицит, или върху нереализиране на инвестиционните разходи. Върнете се сега дори, на другите аргументи. Но дори да бъде изпълнен бюджета в този му вид, този бюджет предвижда нереалистична приходна част. Той е сбъркан
в своя генезис, според нас, е сгрешена макрорамката на бюджета. Той предвижда 3,2% ръст на брутния вътрешен продукт и 4,8% инфлация. На тази база са сметнати бюджетните приходи. Но дори в кумулативно 3,2 плюс 4,28% тези бюджетни приходи растат не с 8%, а с 15,6%, което означава два пъти по-бързо. При изготвянето на бюджета, според нас, Финансовото министерство разчело всички разходи, които са проектирани по закон. Увеличение на пенсиите с швейцарското правило, увеличение на заплатите за цялата година, които бяха увеличени през 23-та година. Всички тези разходи са заложени формират един огромен бюджетен дефицит, ако бъдат планирани реалистично приходите. Затова завишени са приходите, така че да може да влезем в критерия. Господин Симеонов, как ви звучат аргументите на Асоциацията на индустриалния капитал в България? Аргументите не са различни от нашите аргументи, пак казвам, но сте на категорично различна позиция. За нас обаче има една голяма опасност, един голям недостатък, той е бюджет. И това е, че в бюджетната сфера отново се залагат сериозни средства за увеличение на заплати, без полагане на цели и без постигането на тези цели да е свързано с повишението, което се предвижда. Това са системи като съдебната система, това е Министерството на вътрешните работи. Същевременно ние се стараем да влезем и в Шенген. Тогава, когато се увеличават заплати на сектори, които дължат реформи и трябва да ги осъществят. Това е голямата беда в този бюджет, според мене. И всяко загубване на фокуса и по отношение на Шенген ще бъде голяма грешка. Затова не е късно още да се поставят цели пред бюджетните институции, в това число съдебната система и Министерство на вътрешните работи, за да може да се осигури напредък по върховенството на правото за България и един ден да се видим в Шенген. Да не е далече този ден, както се отложи. Да, но да не е далече, че вече доста почакахме. Имаме още надежда до края на годината. Прогнозите не са особено обаче реалистични. След малко, между другото, тази тема ще минем и с господин Иван Демерджиев, който ще е тук в студиото ни. Бивш министър на вътрешните работи, вице-премиер беше също в служебните кабинети на президента Радев.